Най-мощният финансов инструмент е сложната лихва. Тя изобщо не изглежда впечатляващо. Тя не обещава бързи печалби. Няма драма, няма шум. Не защото е сложна, а защото работи с време. В началото ефектът е почти невидим. Малък ръст, почти нищо. Затова повечето хора се отказват рано. Но сложната лихва не работи линейно. Тя работи експоненциално. Печалбата започва да печели сама. Времето става съюзник. И точно тук е разликата. Богатството рядко идва от голям ход. Той идва от малко решение, повтаряно дълго. Същият механизъм работи и в обратната посока. Дългът също използва сложна лихва. И ако времето не е на твоя страна, то работи срещу теб. Сложната лихва не прави разлика между спестяване и дълг. Тя усилва посоката. Въпросът не е дали действа, а за кого.